Уважаеми зрители на TV7, добър вечер и добре дошли на стадион Комтех Арена в малкото германско градче Гросаспах в провинция Баден-Вюртемберг, Германия. Точно този малък стадион ще бъде арена на срещата реванш от третия квалификационен кръг на турнира Лига Европа между германския Штутгарт и родния Ботев Пловдив. 1-1 е резултата след първият двубой преди седмица на стадион Лазур в Бургас. Тогава Ботев се представи повече от достойно, но шансът, може да се каже, не беше на страната на пловдивчани за пълен успех. Днес те ще трябва да търсят гола, но пък и 1-1 не е чак толкова лош резултат. Виждате феновете на Штутгарт, които няма да подкрепят отбора си от традиционния за тях стадион Mercedes-Benz Arena в Штутгарта на това съоръжение за 8500 души, дом на четвъртодивизионния Зоненхоф. Виждате и 22-мата, които излизат на терена на стадиона в Гросаспах, водени от главния съдия словака Ян Валашек. Аз съм Мартин Томанов и ще коментирам този изключително важен за българския отбор, а и за българския футбол като цяло матч, заедно с Деян Веселин. Добър вечер и от мен. Време е да ви припомним съставите за тези от вас, които не са гледали коментарното ни студио преди да започне и директното излъчване от Германия. Започваме с състава на Бруно Лабадия, в който, трябва да кажем, има цели 6 промени спрямо първия матч в Бургас. На вратата е Свен Улрайха, в защита ще действат с номер 2 Готоко Сакай, с номер 3 Даниел Шваб, с номер 5 капитана Сердар Тъщ, с номер 6 Георг Нидермайер. В халфовата линия с номер 15 Артур Букай, с номер 20 Кристиан Гентнер. На фланговете с номер 16 Ибрахима Траоре и с номер 44 Александро Максим в предни позиции. Добре познатия за повечето от вас Какао с номер 18 и с номер 25 Мохамед Абделауе. 6 промени цели в състава на Бруно Лабадия. След малко повече за тях и най-вече за причините, които са накарали треньора на Штутгарт да прибегне до чак толкова много рокади. Иначе за състава на Ботев без особени изненади. Станимир Стоилов вече доста двубоя, особено в евротурнирите, и разчита на този стартов състав без типичен нападател. А в него на вратата е Стаховяк, в отбрана Христов, дясно, вляво Веселин Минев, центъра с Прокил и Гранчаров. В полузащитата Иршак и Галчев, на фланговете Неделев и Ромарио, а в предни позиции Анисе, подпомаган от Мариан Огнянов. Решава, че ще продължи по този начин да играе Станимир Стоилов и продължава упорито да действа така. Минута мълчание, след което е време за начало на матча. Von 1926 an war er zudem Mitglied im VfB Ehrenrat. Auf der diesjährigen Mitgliederversammlung wurde Günter Seifold aus Bottom zum Ehrenmitglied des VfB ernannt. Um seine Verdienste für den VfB zu würdigen, В рамките на минута ще бъде отдадена почет на бившият футболист на Штутгарт Гюнтер Зайболт, който сега получава овациите на стадион Комтех Арена в Гросаспах. Виждате начинът, по който се изпращат големите играчи в страни като Германия. Просто може би трябва да се получим от тези действия с песни, с радост, така както повелява. Време и за началото, може би, на този двубой. Още веднъж главният съдия на матча е Ян Валашек от Словакия. Да си пожелавам също така да се повтори и вечерта, на която станахме свидетели преди два дни, когато Лудогорец елиминира Партизан Белград и даде тон на доброто представяне на българските отбори в евротурнири. Сериозна истерия се разрази около това
дали Лудогорец ще може да играе на собствения си стадион в следващия кръг от квалификацията за Шампионската лига. Нещо, което поне за мен дойде прекомерно, още преди дори да бъде теген жребия. Виждате, че тим от класата и историята на Штутгарт се налага да играе не на своя стадион заради концерт на Роби Уилямс. Дали това ще бъде от полза за Ботев, ще разберем в рамките на следващите 90 минути. Разбира се, Ботев видя, че Штутгарт не е непреодолим съперник, поне на първи прочит в Бургас. Сигурен съм обаче, че отборът на Бруно Лабадия постепенно влиза в своята игрова форма. Знаете, че първенството в Бундеслигата започва този уикенд, така че работата на тренерския щаб е била внимателно преценена. 2-0 срещу съперник за купата на Германия през седмицата. Дава индикация, че отбора намира на своята форма. Два гола е Бишевич, който днес е на пейката. Каза ви на Мартин, че заради влошено състояние и получен удар, той започва този матч при резервите на Лабадия. Дълга топка за Даниел Шваб. Успява да играе с нея. Крит тъчният десният защитник на Штутгарт, но само колкото да се отчете с това докосване. Интересна е едната от промените в отбрана за Штутгарт. На другия бек ще действа японеца Готоко Сакай. Очевидно титуляр от първия матч, който действаше на тази позиция. Рауш не е задоволил Лабадия. Наистина имаше моменти, в които Рауш изпитваше затруднения срещу Неделев и днес ще видим японеца Сакай на този пост. Сега опасност пред наказателното поле на Ботев. Съвсем спокойно българите успяват да я стопират и да опитат контрадействия. Добрата новина със сигурност отсъствието на Ведате Биш и Бишевич. Получи травма той в матча срещу Динамо Берлин от първия кръг в турнира за купата на Германия. Явно, че решено да не се рискува с неговото здраве. Цели 6 промени. Дали пък не говори това, че до известна степен и Бруно Лабадия е подценил реванша предвид на не лошия резултат за Штутгарт. Да се надяваме, че това е точно така. Поне в тези начални минути играта се води цяло в центъра. Нито една промяна пък за сметка на това. Явно, че Станимир Стоилов е доволен от тези футболисти, които започнаха сезона. Сега първа възможност за Тошко Неделев. Той има възможност да стреля, позабави се. Сега играе на двойно подаване с Мариан Огнянов. Не се получи обаче. Върна се Александро Максим, румънският полузащитник, и подпомогна своите в отбрана. Всичко тръгна в тази атака, Мартина, от едно нарушение, което отсъди словашкия рефер в центъра на терена в полза на Ботев. Домакините бяха изключително изненадени. Бока очакваше да получи фал вместо да извърши. Ботев изпълни бързо този фал и Неделев нахлупна наказателното поле, но не успя да намери пролука за изстрел. Виждаме, че футболистите на Станимир Стоилов пресират сериозно своя домакин. В момента, в който Штутгарт приближи централната линия, отбора в жълто-черно се предвижда чудесно и бързо най-важното. Сега Траоре от ляво вижда възможност за комбинация, но се забави атаката на Штутгарт и домакините стигат до корнер. Тъща и Нидермайер в гръб, видяхте, с номер 5 и номер 6. Това са централните бранители в този матч. Георг Нидермайер, юношата на Байер Мюнхен, стартира днес вместо Рюдигер. 6 човека в наказателното поле. Добро центриране. Стахко бяк боксира с две ръце. След това Огнянов с глава чисти, но топката може да бъде пратена отново опасно в наказателното поле. Това вече се случва. Стахко бяк излиза и истински късмет за Ботев в началото на този матч, защото Гранчаров, Минев, Прокио и компания оставиха футболиста Штутгарт да играе с глава много близо до вратарското поле. Не се получи удара, наструва ми се на Тъщо или Нидермайер. Ще видим на повторението. Топката сега има руки капитана на домакините. Хубаво, че на Ботев се му се размира в тази първа опасна атака на Штутгарт. Вижда се, че всяко центриране, всяко статично положение внася притеснителни реакции в отбраната на жълто-черните.
Да, точно при тези стандартни ситуации през първия двубой дойдоха най-големите проблеми за Ботев Пловдив. Така падна и гола на Вадати Бишевич. Доколкото знам, специално внимание отделено от ръководството на Ботев при статичните положения. Сега обаче много опасно се опитва да нахуе Ибрахима Траоре, който започва доста активно този матч. Имаше известни проблеми с него Веселин Минев преди седмица, след това обаче настрои играта си. Много бърз, повъртлив футболист. Вижте сега колко добре владее топката, контролира близо до тялото си. Прекрасна намеса на бранител в жълто-черно. Тези начални минути Штутгарт започва малко по-активно. Струва ми се, Мартин, че тук ако словашки ревер беше отсъдил нарушение в полза на домакините, нямаше чак толкова много да сгреши. Просто тълкование от страна на съдията. Гледаме пак засилката на Иршак и Сандичи, който направиха с Прокел. Поне за мен това може да бъде оценено като нарушение, но хубаво, че Словакът прецени, че нарушение няма. По-скоро застана с тяло Иршак при тази ситуация. Това няма кой знае колко голямо значение. Важното е Ботев да намери играта си, която да го направи победител в крайния сблъсък. Сега Тодор Неделев, който започва активно, дава възможност за Мариан Огнянов. След това продължава нападението Ромарио Кордзор. Не се намеси как трябва и малко силен беше паса на Беланисе към него. Но пресата на Неделев даде резултат. Сега Ромарио, отново Неделев към Анисе. Огнянов, може би чувате и феновете на Ботев, позадържаха се пловдивчани. Ромарио може да стреля, прави го рикошет и топката излиза в ъгъл удар. Първи позитивни моменти за български отбор. Имаше доста напрежение, както в отиграването на атакуващите футболисти в жълто-черно, така и в защитните действия на домакините. Добре, на пловдивчани опитаха да свалят топката на земята и да изградят нещо смислено, но така се стигна до корнер, който Неделев изпълнява остро на близката града. Не се получи добре изпълнението, но Иршак може да стреля, връща топката за Неделев. Концентрирана на Неделев, тъй близо до Ураях и така слагаме край на първата атака на Ботев, която се доближи сериозно до наказателното поле на Штутгарт. Стига топката до Адам Стаховяк. Важно е Ботев да играе хладнокръвно и спокойно, независимо от това, че гостува, че срещу себе си има класен съперник. Отбора на Станимир Стоилов не трябва да дава възможност за прекалено много емоции, размишления за това кого има срещу себе си. Ако играе спокойно, отбора в жълто-черно може да се представи достойно. Естествено има тълкуване за това какво значи достойно представяне, но при един на един в първия матч интригата е отворена напълно. Не се разбраха в отбраната на Штутгарт. Японецът Сакай тръгна и очакваше пас дълбочина. Вместо това Нидермайер го потърси на крак и нещата се объркаха. След това обаче Ботев бе на път да не върне жеста с елементарна грешка. Йордан Христов притеснява насенето на Александро Максим. Хубаво, че Ботев тук затвори домакините, които започнаха доста агресивно, стигнаха до две разпъня. Пред наказателното поле, но до тук всичко е наред. Веселин Мирев пуска дълга топка, да видим ще има ли притеснение за отбраната в бяло. Не, Сердар Тъща без проблеми чисти, притеснява съвсем леко от Мариан Огнянов. Минев хвърля към Ромарио, между двама холандецът печели нов тъч, просто малко по-близо до наказателното поле, до вратата на домакините. И пак Минев, сериозно присъствие като атмосфера на публиката на Штутгарт, макар и малък капацитет на този стадион, футболната атмосфера се усеща. Капитана Минев изпълнява пасите за Анисе отново. Също това беше Ромарио. Отново е предпочетен на мадагаскарецът като нападател в схемата на Стоилов. Видя се срещу Штутгарт преди седмица, че с влизането на Валери Домовчийски Ботев заигра доста по-офанзивно, доста по-разкрепостено, но явно, че ще държи в ролята на жокер, бивши футболист на Херта Стоилов.
Сега центриране, което може да бъде опасно. Там се разминава двама футболисти в жълто-черно. И така и нямаше футболист, който да засече това хубаво пространно центриране на Борис Галчев. Добре е, че Ботев започва със самочувствие на първа града. Вижте как малко повече концентрация от страна на Анисей и на Огнянов можеше да доведе и до първо попадение за Ботев. Трябва футболистите на Станимир Стоилов да играят с търпение. Да чакат своя миг и когато трябва да нанесат удара. Шансове, както се вижда, ще има. Минев. Огнянов. През Иршак, надясно чак до вратаря Стаховяк стига топката. Опитаха се домакините да направят нещо като натиск и имаха едно-две нелоши положения, но след това включили малко по-стабилно заиграха жълто-черните. Сега проблеми при изнасянето. Йордан Христов силно напред. Сардар Ташча ще играе с топката. Той игра много стабилно на стадион Лазур в Бургас. Тогава си партнираше с Антонио Рюдигер. Днес Георг Нидермайер е предпочетен за партньор на капитана Сардар Ташча. С двама типични нападатели играе Лъбадия. Норвежкият национал, забележете, Мохамед Абделауе и роден е в Бразилия. Бивш национал Какао. Активен и Траорев от началото на мача. Той започва да бъде от дясно в ляво, пък е Александър Максим и изглежда мощен в офанзивен план състава на Лъбадия. Да видим игрови план ще тръгне и с толкова много промени представянето на отбора домакин. Артур Бука подава към Гетнер. Той пробва двойно с Траоре. Получи се до тук атаката. Прекрасно. Траоре от нахубав наказателното поле. Остро центриране удар над вратата на Стаховяк. Чудесно развита атака от Штутгарт. Хубаво е, че Какао не стреля точно в вратата на българския тим. Иначе защитата на Станимир Стоилов тук бе разкъсана след хубава акция по фланга. Добро взаимодействие между Гетнер и Траоре. След това е хубаво центриране. Малко не достигна на домакините да поведат. Ето го гвинееца Ибрахима Траоре, който между другото игра силно в немалък период от първия двубой в Бургас. Включване на Шваб. Не съм сигурен дали Шваб тук не целеше подаване за Абделауе. Топката обаче дойде дълга и силна и дори на фланга не бе догонен от румънецът Максим. Ботев ще изпълнява тъча. Германският тим пресира дълбоко в половината на своя гост. Ромари успява да въде в центъра Кордзорг. Играе сам, бе на път да спечели нарушение. Авантаж от словашкия съдия. Ромарио продължава да владее, решава да пробва на двойно подаване. Откри се, но не получи обратно топката от Анисе. Сега центрирането е за Огнянов, който остава под топката. Веселин Минов обаче пробяга сериозно разстояние, за да стигне до тази избита топка. Браво на капитана на Ботев и тъчате за гостите. Трудно ще е на Ботев да играе без типичен нападател, поне за мен. При всички положения жълто-черните създават много повече опасности, когато имат играч с подобни атакуващи навици в предни позиции. 14-та минута от началото на двубоя на Штутгарт Ботев 0-0. Опита на Станимир Стоилов знае, че в подобни матчове търпението е изключително ценно. Време има достатъчно, за да бъде подреден добре тактически негови отбор и търпеливо да изчака своя миг. Шваб. Опит за двойно подаване. Не се получи. След това битка на Артур Бука с Мариан Огнянов. Много неприятен удар. Всъщност Какао беше играчът, който неволно може би, но доста болезнено удари Мариан Огнянов. Виждате, самото влизане може би тук трябваше да бъде отсъдено в нарушение в полза на българския отбор, а и жълт картон. Много грубичко връхлетя до
души германския национал в тялото на Мариан Огнянов. Топката обаче е в владение на Штутгарт, Сердар Тащи. Много добре се намесва Веселин Минев, успява да овладее, да подаде към Мариан Огнянов. Малко дълго беше подаване и успя да излезе Свен Урайх. Един от петимата, които бяха титуляри в Бургас. Днес и сред 11-те на Бруно Лабади и за този двубой. Вляво на нападението, грешка на Траоре. Неделев. Фал срещу Неделев силно започва звездата на Ботев Пловдив. Той между другото попадна и в списъка на Любослав Пенев за контролната среща с Македония. Още трима негови съотборници са също сред 23-мата. Мариан Огнянов също прави впечатление като ново име. Веселин Минев. Все футболисти, които впечатлиха от началото на сезона. Йордан Христов пък е четвъртият от състава на Ботев Пловдив, който получи повиквателна за националния отбор. Сега Мариан Огнянов получава и може да сътвори нещо интересно. Тошко Неделев стреля, изненада Свен Урайх. Там не беше готов за тази топка. Беланисе няма навиците на типичният централен нападател, на хищника в наказателното поле, който да дебне за подобни ситуации. Вижте колко коварно тук на топката. Можеше и да изненада Свен Урайх. За негов късмет успя да реагира след това и Георг Нидермайер покрия ни се. Но Ботев стига до трето, не лошо положение от началото на двубоя. Неделев изненада германската защита с изстрела си от дистанция. На няколко пъти в първия двубой, дори тук в началото на реванша, той получава подобни пасове на фланга, след което неминуемо тръгва да играе един на един на фланга. След това търси позиция за изстрел или по-скоро за центриране, но на когато се доближи повече. В случая мигновено реши да стреля. Това изненада както защита, така и вратаря. Хубаво е да разнообразява играта си по този начин Неделев. Хубаво е сега и на българската отбрана да успее да спре тази атака по левия фланг на Штутгарт. Чудесна работа сега и условия за контратака. Мариан Огнянов печели терен в ляво. Ромарио набира скорост. Вместо това Огнянов опита пас дясно. И топката не стигна до негов съотборник. Близо 20 минути от началото на двубоя между Штутгарт и Ботев. Без голове. За съжаление и за ваше неудобство, уважаеми зрители, трасето, което получаваме от колегите в Германия, е без обичайната графична плочка горе в ляво на вашия екран за минута и резултат. Затова по-често ще ви казваме коя минута в двубоя тече. А сега домакините атакуват от ляво Траоре. Мина на този фланг за сметка на Максим. А сега това не променя много нещата. Не успява ни се да овладее топката. При наличието на двама типични нападатели за Штутгарт, малко изненадан съм, че до момента задължително нападенията на футболистите на Бруно Лабадия минават по двата фланга. Да, това е ясно, но в една от ситуациите, в които се стигна до напрежение в наказателното поле на Ботев, бе опитана атака именно на Гетнер с Делауе, с Какао, преди да се стигне до това опасно центриране, наистина дошло след флангова атака. Хубаво е да липсва разнообразие в играта на Штутгарт, това е хубаво за Ботев Пловдив.
Бобан Гранчаров. Притеснен леко, но успява да продължи към Иршак. Той към Йордан Христов. Христов се включва в това нападение на Ботев. Тодор Неделев реши да мине от обратната страна на защитника. След това Сърдар Тъшче играе несигурно и праща топката в тъч. Чуват се възгласите Ботев, Ботев. С желание, с себраздаване игра до тук играчите на Станимир Стоилов. Трудно обаче стигат до положение в наказателното поле на своя съперник. Прави впечатление, че на резервната скамейка оставен Константин Раоша. Явно Бруно Лабадия е забелязвал пропуски в играта на Раош срещу Неделев. Доста некомфортно се чувстваше срещу българския футболист, особено през първото полувреме в Бургас. Раош е този начин днес Готоко Сака и японеца е сложен като човекът, който да играе най-често срещу крилото на Ботев Пловдив. До тук обаче точно Неделев е най-активният в състава на Ботев. Прави впечатление, че Штутгарт не тръгва сляпо в нападение. Продължава надлъгването между Лабадия и Станимир Стоилов. Дълга топка за Максим. Той обаче няма как да спечели един единоборството с Веселин Минев. Много поводи и за Ралос и за неговия брат, който носи екипа на Лудогорец. Изобщо Ботов Пловдив и Лудогорец представиха по най-добрия начин българския клубен футбол. Отново се заговори за родния футбол като за някаква марка. Дано и Ботов Пловдив затвърди добрите впечатления. Сега са Кай в първи опит да се впусне в нападение. Не лошо беше центрирането, което можеше да изненада Адам Стаховяк. В крайна сметка поляка не рискува и това ще бъде лъв удар в полза на Штутгарт. Ето ги феновете на Ботев. Близо 500 са те на стадион на Комтех Арена в Грос Аспах. Румънецът Александро Максим ще центрира от тъгов удар в дясно от вратата на Стаховяк. Отсирана топка удар с глава отново над Стаховяк. И Георг Нидермайер, много ръстов централен защитник, казах ви юноша на Байерн Мюнхен. Не бе достатъчно притесняван. Вижте още веднъж. Много добре центрира при подобни ситуации Максим. А отбраната на Ботев за втори път дава възможност на висок човек близо до вратарското поле да стреля с глава. Това е нещо, което за сега би донесло притеснения. Трябва да кажем, че и двата удара бяха неточни, а това е нарушение в полза на гостите. Иршак оставя за Борис Галчев, който изпълнява почти всички статични положения. Сега оставя за Минев. Дали нещо заучено не са подготвили футболистите на Станимир Стоилов. В крайна сметка Иршак търси в дясно добре и намира свой съотборник. Това е нещо много любопитно. Успоредно на голинята центриране. Няма кой да подложи крак и да прати топката в вратата. Перфектно изпълнено до самия край. Заучено положение. Дали има засада тук или атаката ще продължи чисто. Огнянов центрира. Огнянов. Ромарио сваля топката на гърди. Удар от движение с левия крак и топката намира защитник на Штутгарт. Браво на Ботев. Ето това е хубава атака на българския тим, като се започна от заученото изпълнение. Още в момента, в който мине Фиршак и Галчев започнаха да се разменят местата, се видя смут в действията на отбраната в бяло. Хубавия пас от дълбочина в дясно за Йордан Христов бе последван от центриране и малко повече късмет тук можеше да донесе на Ботев толкова ценен гол на чуж терен. След това на ботевистите успяха да сътворят и още една не лоша атака, завършила с удар. За втори път от началото на двубоя късмета покрива Свен Урайх. Видяхте при падането как случайно топката го удари в крака, иначе ми се струва, че влизаше в мрежата му, но късметът определено беше на страната на този човек. Още веднъж ситуацията, ето го пространното центриране. Тук не се видя как топката се удари в крака на
Урайх, но Ботев се нуждае от малко спортно щастие. Като че ли Нидермайер беше на път да си вкара автогол. При всички положения много позитивен знак. Видяхме тук от Ботев. Сериозна футболна зрялост се изисква, за да може по този начин да се изпълняват статични положения на европейски матч като гост. Ах, момчетата на Станимир Стоилов го направиха много близко до перфектното. Нервничи нещо, Какао. Настигат почти топки до централния нападател. До този момент халфовете на Ботев Пловдив много по-бързо преливат от защита в нападение. И така не стигат достатъчно пасове към двамата нападатели. И докато Какао игра поне един-два пъти с топката, то Мохамед Абделауе като сянка на терена. Трудно се забелязва. Кристиан Гентнер също много опитен футболист. Той пропусна матча в Бургас. Днес обаче е на разположение на Бруно Лабадия. Веселин Минев от кръка на Шваб. Топката излиза в тъча. Справи се срещу Ромарио Кортзорг в първия матч. Даниел Шваб в този момент може да се каже, че също успява да овладее играта на Ромарио. То обаче сега владее и не лошо вижда в дясно Тодор Неделев. Получава подкрепата на Йордан Христов, решава да задържи и да изпрати топката силно напред. Там тя някакси попада в Мариан Огнянов и това може да бъде опасна атака. Прибърза с центрирането на Неделев, а след това решава да играе сам, но не се получи. И контрадействия на германците. Минев. Също Траоре добре овладява. Сега обаче топката отнета от Иршак. Мариан Огнянов вижда Неделев. Той с глава имаше ли игра с ръка? Да. Послужи си с ръка. А не се. Иначе възможността за хубава атака беше на лице. Тук ако беше се измъкнал, можеше да стреля с левия крак. Определено не се чувства комфортно на върха на атаката. Все пак обаче продължава да настоява с този свой тактически ход. Станимир Стоилов в четвърти пореден матч, а Беонисе играе на върха на нападение. Изтича 27-ма минута, всеки момент ще започне 28-та. Първото по време от реванша от третия квалификационен кръг за Лига Европа между Штутгарт и Ботев. Общ резултат 1-1 след първата среща. И изиграни 28 вече минути от реванша. Не успява Траоре да запази топката на терена, въпреки знаците на пръв поглед, че Штутгарт ще започне много активно двубоя и това, че успяха домакините да направят едно-две положения. Впоследствие отбора на Бруно Лабадия като че ли дръпна малко назад от темпото, от настървеността си. И видяхме няколко не лоши атаки на Ботев. Ето подобни ситуации, в които на пръв поглед немският тим би трябвало да отиграе със спокойствие. Се стига до грешки и това са част от шансовете, от причините за оптимизъм за човек, който стиска палци на Ботев. Артур Бука към Шваб. Отново Бука, който е фалиран от Мариан Огнянов. Кот Дивуарецът сам ще изпълни нарушението. А играта вече е подновена. Влезе в комбинация с Александро Максим. След това ще потърси отново развитие наляво, където Нидермайер вероятно ще играе с Сакай. Не, опита директна топка към Траоре. Вместо това с нея играем на Какао. Отново се чуват българските песни. Свалена топка с гърди от Какао. След това тя ще излезе в аут. Чудесно бе гардиран
Роделев Бразилия, германец от Йордан Христов, който застана здраво с тялото си на пътя на съперника, след това като че ли получи дори извинения от него. А ето го човека, за който Мартин ви каза преди малко, Абделауе. С мачове за норвежкия национален отбор до тук почти не се среща с топката. Един от двамата най-офанзивни футболисти на Бруно Лабадия, който преди малко видяхте да уточнява нещо скоро от щаба си. Ето Лабадия сега дава инструкции и на Даниел Шваб. Ще опита да промени нещо в играта на своя тим, въпреки че напомням ви 0-0 тук е резултат, който ще класира Штутгарт напред. Заради попадението в Бургас на Бишевич. Гранчаров връща за Адам Стаховяк, който от не особено удобна позиция успя да напрати топката далеч от вратата си. И тя стига чак до Свен Урайх. Вижте колко широко са се изнесли двамата централни защитници. Нидермайер и Тъщъ. Нидермайер решава да изнесе топката силно напред към Какао, той я сваля, но отбраната на Ботев за сега изглежда стабилна. 0-0 продължава да е резултата между Штутгарт и Ботев. След почти половин час игра, 29-та минута изтича. Сега отляво. Христов отдава възможност на Траоре да получи топката. След това играят един на един Траоре срещу Христов, когато Иршак помага, се връща топката назад. Коварно центриране. Може да използваме това клише. Топката наистина коварно бе пратена. Зона, която е твърде далеч от обсега на вратаря. Фалцирана, ако се бе стигнал до удар с глава, ще да бъде трудно за Стаховяк да реагира. Не трябва да бъдат допускани германците да центрират топката. Вижда се, че са много опасни, когато имат възможността да пратят подаване в наказателното поле. Там и ръста на Какао и Абделауе доста сериозен. Сега нарушение срещу Ромарио Кордзор, той продължава битката си с Даниел Шваб. След бурните 20-ти на минути сега от отбора си разменят владението на топката в тази централна зона. Изглеждащо подаване не е лошо за Анисе, той опита да играе с Ромарио. Успяха да изчистят германците Веселин Минев, сам към Иршак. В поглед на Иршак, отново той. Някакси случайно топката попадна отново в него. Това е опасно. Тодор Неделев, възможност за Ботев. Дали това няма да е гол? Не, отново се спасяват германците. Ей, късметът не е на страната на Ботев. Тук трябваше тима на Станимир Стоилов да поведе в резултата след поредното брилянтно проведена атака в дясно. Вижте колко добре извади топката Тодор Неделев, но отново нямаше кой да я засече. Тук можеше първо да го направи Анисе. Преди това е Огнянов, след това закъснява Ромарио срещу Свен Урайх. По-скоро можем да бъдем разочаровани, Деяне, до този момент, че Ботев не води в резултат. Така е, с натрупването от показания футбол на Ботев през първото по време, вече може спокойно да кажем, че пловдивчани можеха да водят в резултата. Това, че не се е случило до момента, не значи, че трябва да променят нещо в стила си на игра. Да, може би ако Домовчиски на върха на атаката, ще се една идея по-опасни, но пък може би това е прекален риск за Станимир Стоилов на този етап. Нищо чудно на по времето той да направи промяна. За съжаление, тази топка е догонена от Сака и удар с глава в страни от вратата. Искаше ми се тази топка да е твърде силна и да не се стигне изобщо до центриране. Вместо това тя бе догонена и точно от аут линията. Сакай успя да я центрира, при това изключително качествено. Само на няколко метра след удара на Александър Максим, дебнеше и Мохамед Абдалауе. Отново се размина на Ботев. Трябва да кажем, че имаше една-две най-лоши ситуации за Штутгарт. Един равностоен до тук матч, 31 минути игра, 0-0. А преди малко два много бързи, много навремени шпагати на Тъщъ и Гентнер предотвратиха първо Огнянов, а след това и Анисе да вкара за Ботев. В
Сега беше отсъдена засада срещу Мариан Огнянов след паса на Тодор Неделев. Добре играе Боте до този момент. Но това, за което и заостри вниманието Станимир Стоилов, повече концентрация пред гола, продължава да бъде слабост за повличани и в тези минути. А положения не липсват. Така беше и в първия двубой. Сега германците опитват атака през Даниел Шваб. Добра работа на Борис Галчев. След това Мариан Огнянов трябва да се справя срещу двамата тъмнокожи Траоре и Артур Бока. Точно Кот Дивуареца владее. Опитва се да канализира играта на своя отбор, да минава почти всяка една топка през него. Тъща променя фронта на нападението в ляво, където е Сакай. Опитва да изведе Траоре, но няма как да стигне топката до Гвинаеца. Има защо да са доволни феновете на Ботев Пловдив. След толкова години извън европейските клубни турнири, техните любимци не само, че се завърнаха, но играят като равен с равен срещу отбор като Штутгарт. Гледайки преди малко шпагата на Борис Галчев, Мартина, се замислих как преди 6 години, когато през 2007 Штутгарт става шампион, с какао в редиците си, който и дори в момента е на терена. Например, Борис Галчев играше в Пирин Разлог в В група, печеляки аматьорската купа на България. Страхотно развитие на Борис Галчев от тогава, сезон по сезон, може би един от най-добрите и най-постоянните футболисти на Ботев, на този нов проект на пловдивския тим. Така че няма какво да мислят за самочувствие, да се притесняват. Щом се докарали до тук футболистите на Станимир Стоилов, значи могат да затруднят и още повече германският тим. Сега неприятно пробива Траоре, след това прибра топката, стреля с десния крак. Спокойствие за Ботев след добрата намеса на Стаховяк. Какао отправи всъщност този удар, не вместо споменати от мен Траоре, а Ботев бързо изнесе топката в половината на Штутгарт. Ромарио добре се шмугна между двама, стреля остро и пак Урайк спасява. Ромарио пробва за втори път над вратата. Ох, до кога ще липсва този късмет за Ботев. След като отбраната на Шлабите не бе добре построена, забавиха се с връщането в защита. Крилото на Максим не успя да подсигури достатъчно бързо Шваб и Ромарио създаде нещо много опасно. Сега обаче опасно пред Стаховяк, прострелено центриране. Няма кой да засече топката. Много се изостри на играта и пред двете врати. За по-малко от минута видяхме две чудесни положения. 38 минута на матча, 0-0. 7 минути до края на първото полувреме. Ботев и Штутгарт пропуснаха добри шансове. Поне за Ботев доста повече, отколкото аз признавам си очаквах да създаде за едно полувреме игра като гост на Штутгарт. Факт е, че Штутгарт имаше своите положения, но като цяло по-чистите бяха за български отбори. Този удар на Ромарио и добавката, просто до този момент Свено Урайх прави всичко по силите си и запазва крехкия аванс за своя отбор. Аванса от гол на чужд терен, постигнат чрез попадението на Ведати Бишевич в Бургас преди седмица. Сега Сердар Тащо, опитният бранител надясно към Шваб. За първи път от сблъсъка между тези два отбора Ромарио успя да надиграе един на един свой опонент. Сега това е опасно. Там трябва да се намесва Сивар Спрокио. Успява да изчисти топката. Тя обаче попада в Артур Бока, който подема нова атака и отново в дясно. Гентнер. Максим. Шваб. Позадържаха се германците. Сега ще има най-вероятно и центриране. Изчаква Кристиан Гентнер. Отново Максим. Срещу него Веселин Минев от кръка на
германецът топката напусна, но по-скоро решението е луф удар на страничния съдя. Стори мисля, че последен с топката игра румънското крило на Штутгарт. Недоволните полски фенове. А виждаме сега, че ще има и жълт картон. Първи в мача между другото и то е за Веско Минев. Най-вероятно заради оспорването на този егов удар. Минев като капитан, може би имаше и по-голям толеранс от съдята. За съжаление на левия защитник на Ботев обаче. Той получи картона, сега пък Штутгарт ще изпълнява и корнер. 40-та минута изтича. Правим всичко възможно, скоро да виждате и вие минутите и резултата горе вляво, но това не е толкова важно, защото 5 минути преди края на полувремето Ботев трябва да устои на този натиск, особено при статичните положения, опасно в наказателното поле. Ето го корнера на близката града, спряне на топката, но ще бъде повторно изпълнението, тъй като още докато се засилваше футболист да изпълни този егов удар, словашкия рефер Ян Валашек даде сигнал, че е видял нещо нередно в битката за позиция между футболисти на двата отбора. Шваб и Мариан Огнянов бяха предупредени. Ново изпълнение сега ще има. С левия крак опасно, но топката се разминава с главите на няколко футболисти. 41-ва минута. Артур Бука се подхлъзва, но все пак праща топката обратно на границата на наказателното поле. Сивърт Спрокил я избива. Опасност там. Тъща пада много лесно, надявайки се, че ще получи дуспа. Словашкия съдия, естествено, не се подлъга. А тук има нарушение в полза на Штутгарт. Мариан Огнянов се подложи при тази висока топка. Христов игра правилно за топката. Тъща падна доста лесно. Това е извод от ситуацията преди малко. Усилва се натиска в края на първото по време за Штутгарт. Може би по инструкциите на Бруно Лабадия домакините се активизираха в последните минути, виждайки, че Ботев се чувства спокойно и добре. Виждаме преди малко и най-хубавото положение за Ботев, или поне едно от най-добрите, хубавия рейд на Ромари, след това удара, в който прати топката в обсега на вратаря Урайх. При добавката с левия крак Ромарио нямаше никакво време да насочва удара, просто опита и бе доста по-далеч. Сега успява да спечели и това е един уборство Абела Нисено. Топката попадна в Свен Урайх. Всичко това в края на 42-та минута на стадион Комтех Арена. Все още 0 на 0 между Штутгарт и Ботев Пловдив. А положения не липсваха и за двата отбора. Малко по-активно заиграха в последните минути футболистите на Бруно Лабадия, може би стреснати от добрите шансове, които бяха създадени пред тяхната врата. Сардар Тащи натиснате от Анисе. След това и Георг Нидермайер изпраща силно напред топката. Тя попада в Йордан Христов. Рискува там Христов и е загубена топката. Сега трима опитаха да атакуват, но много добре се намеси и покри своя съотборник Сивар Спрокел. Минев. Ромарио от крака на Шваб. Тъчате за Ботев. Не изглежда много спокоен Бруно Лабадия. На няколко пъти много разпалено разговаряше с хора от своя щаб. Минев. Спряна е капитана на Ботев Пловдив. Дава знак Ромарио на Нисе да малко по-активно да пресира Сардар Тащи. След това топката отново попада в футболист на Штутгарт. Максим. Добре му отнета топката. Възможност за Мариан Огнянов. Трябва да има и жълт картон за румънеца. Точно това ще бъде решението на Ян Валашек. След като дръпна за фланелката Мариан Огнянов. Абсолютно заслужено беше санкциониран при тази ситуация Александро Максим. Гледайки тази ситуация, трябва да кажем, Мартине, че само ме хваща яд за глупавия начин, по който Веско Минев преди малко си изкара картон. Да беше в подобен момент, когато се спира опасна атака или някакви контрадействия, а не за оспорване на съдийско решение.
Сега именно Мирев подновява играта с топка напред. Засада има при изпълнението на свободния удар. Арисе продължава да не се чувства особено комфортно. Да, помага при защитните действия на отбора. Опитва се да влиза в комбинации, да се движи много по терена, да пресира изнасянето на топката, но когато Ботев атакува, за него е по-удобно да играе на съвсем различна позиция. Ето и сега свърши своята работа, когато Ботев се защитава. Казвам ви тук, че минутата е 45-та, 10 секунди. Всъщност до края на първото полувреме, на редовното време от него. Правим всичко по силите си да оправим проблема по трасето от Германия, за да може да виждате през цялото време от второто полувреме информация за време и резултат. А в този момент словашкият съдия Ян Валашек решава, че може спокойно да даде край на първото полувреме без почти никакво продължение. Штутгарт и Ботев продължават да не могат да излъчат по-силен тим. Един на един в първия матч, 0-0 на почивката на реванша. Ботев изпуста добри шансове, имаше своите положения. Штутгарт също. А интригата за това, кой ще продължи след третия квалификационен кръг в Лига Европа, остава да бъде решена през второто полувреме. Не го пропускайте в ефира на TV7. Штутгарт, Ботев, Пловдив 0-0 след 45 минути игра. Двубой реванш от третия квалификационен кръг на турнира на Лига Европа. След едно полувреме, в което Ботев и Штутгарт ни показаха бърз и интересен футбол. Хората, които подкрепят българския състав, могат да съжаляват за няколко сносни атаки на футболистите на Станимир Стоилов. Два шанса пред българския тим бяха буквално така речените 100%-ови. А играта всеки мач ще бъде подновена за второто полувреме. В игра ще се появи Харник на мястото на Александро Максим. Има логика в това решение на Бруно Лабадия. Максим и Абделауе бяха може би двамата най-пасивни футболисти от състава на домакините. Надяваме се, че на Харник няма да върви кой знае колко, а всичко е готово за началото на второто полувреме, което ще определим дали и Ботев ще продължи прекрасния си път в Европа, който изненада много хора това лято. Ето го Мартин Харник, австрийския национал, който е една от водещите фигури за състава на Штутгарт. Лекуваше травма и точно поради тази причина не се появил в игра и преди седмица взе участие в двубой срещу Динамо Берлин. Бе с основна заслуга за един от головете на Ведат. И пише вично едва ли е в най-добрата си форма. Сега обаче, когато този двубой е изключително равностоен, бих казал с по-чисти голови положения за Ботев, Бруно Лабадия рискува с включването на един от основните си футболисти и точно към него изпратена топката. Много добре набра Харник. Доста по-бързо от Боба Гранчаров, сега стреля опасно, чудесна изява на Стаховяк, нов удар, отново успява да убие Боба Гранчаров топката, след което Мариано Огняно свърши чудесна работа и дава възможност на Тошко Неделев да играе сам. Много елегантно обаче, за съжаление беше спрян на Неделев от Нидермайер. Доста нахъсано започват домакините второто полувреме. Те стартираха между другото така и първата част, след което постепенно Ботев пое контрола върху събитията. Възможност за Анисе, който фаулира Нидермайер. Бързо, много мощно започват вече футболистите на Штутгарт тази втора част. Явно с указания да активизират действията си. Така беше и в първият двубой между тези два отбора, когато второто полувреме започна с нещо като натиск от страна на Штутгарт. Анисе. След това Ромарио. Топката е върната към Сивар Спрокил. Много мъдро тук българският тим задържа топката в свое владение. Доспокои малко темпото, което се опитва да наложи отбора на Бруно Лабадия. Това е треньор, който иска да вижда агресивен атакуващ футбол от своите и със сигурност, макар един на един в Бургас и 0-0 в Германия да дава продължаване за немския тим, със сигурност няма да бъде доволен от нулевото равенство през първото полувреме, особено ако този резултат се запази още известно време. Германският тим ще бъде да тръни през цялото време, да не получи гол в края.
Може би оттам са дошли и указанията на Лабадия за агресивното начало, което виждаме от Штутгарт. Трауре. Добра топка от Трауре за Харник, който не е покрит и вече е опасен в наказателното поле. Удар с пета. Адам Стаховяк в първи момент не прецени, че тази топка излиза фаут и се бе не хвърлил да я хваща. За първи път Мохамед Абделауе стига до голова ситуация за радост на българския тим. Не успя да оцели вратата след изстрела с пета, но Харник раздвижи играта с две на включвания. Първо отдясно, след това отляво. Видяхме колко може да бъдат по-опасни атаките на Штутгарт. В първия случай Бобан Гранчаров реагира бавно, във втория случай така и не стане ясно защо Данчо Христов не бе в зоната си. Сега ни се получава топка, бори се мадагаскарецът, оставя за Неделев. Неделев може да играе един на един бързо, обаче Бука се връща за да помага. С търпение изграждат нападението си гостите. Йордан Христов добре се завъртя и намира Тодор Неделев. Има ли сигнал тук? Не. Лесно падна българския национал и може би за това не чухме сигнал от словашкия съдия. Сивърс Прокио е много умен играч, научен играч и въпреки, че чисто физически на моменти отстъпва на някой от съперниците си, знае как да си изкара фаул и да успокои нещата за своя тим. А видяхме от повторението и мисля, че словашкия рефер Ян Валашек не сгреши, като запази мълчание преди малко и не отсъди фаул за Неделев. Българските футболисти получават доста по-лесно подобни нарушения в родния шампионат и трябва да се отучат от навика си за това лесно падане в европейските матчове. Галчев играе с топката. Тя отново е в близост до неговите крака. Хвърли се на шпагат Галчев и не позволи на Артур Бука да играе с нея. След това откровено го фаулира. 50-та минута от началото на матча. Штутгарт Ботев 0-0. Отново ви напомням. Една смяна беше извършена на почивката. Мартин Харник замени Александро Максим, а по един жълт картон за двата отбора трябва да отбележим през първата част. Веселин Минев в 40-та минута беше предупрежден заради сериозното му спорване на едно съдийско решение. След това Александро Максим, който излезе вече от терена, също получи жълт картон. Това е Сакай. Пуска дълга да топка напред за Какао. Спрока избива в тъча. Той ще бъде хвърлен от Бука. Без опасности за жълто-черната отбрана. Нидермайер изтеглен много напред заедно с останалите защитници. Това може да бъде опасно. Трябва да бъде спрян пробива през центъра на Гентнер. Това се случи макар и малко късно, но все пак на време. Този път Ботев няма да опитва бързо да прави контра. Сред Минев задържа дълго топката, след това потърси Огнянов. Сега Галчев. Много търсен е Тодор Неделев. Неделев ще играе един на един с японеца Сакай. Не, двойно подаване проба. След това Мариан Огнянов, опитвайки се да върне към осмицата на Ботев, намери тялото на защитник и топката стана лесна за Свен Урайх. Трябва по-често да бъде търсен. Тодор Неделев спори му играта до този момент. Сега обаче нова опасност и отново Мартин Харник, който за 5 минути на терена свърши много повече работа, отколкото преди него Александро Максим и в първи, и във втория двубой. Класата на Харник е безспорна. Добре смени посоката срещу Веселин Минев. Добре, че е Бобан Гранчаров подсигури своя капитан, защото ставаше много, много опасно, а не че няма да е опасно. Сега видяхме, че по правило тези центрирания са изключително опасни. Сега обаче добре се справи на първа града Веселин Минев. Най-вероятно ще видим и второ центриране от страна на Траоре. Ето го и него. Там скача най-високо Йордан Христов. Нов ъгъл удар този път в ляво по нападението. Доста по-опасен изглежда Штутгарт от началото на втората част. Точно Траоре ще изпълни. Активизираха се и феновете на швабите, които бяха изкарали един изключително интересен плакат, с който протестираха срещу това, че не могат да подкрепят тима си на собствения му стадион заради концерта на Робин Уилямс. Сега обаче много центриране. Този път се справиха бранителите и вратаря Адам Стаховяк. Трудничко обаче стана за Ботев да изнася топката. Губи се някакси, губи се Ромарио, въпреки че имаше едно най-лошо отиграване през първото полувреме. Повечето топки се отиграват от Тодор Неделев по десния фланг.
Един голям проблем се отваря за българската отбрана, за него след малко, защото Траоре не си повежда добре топката. Йордан Христов стига първи до нея. Бе на път да я изпусне в корнер, но не запази равновесие. И самообладание, разбира се, за да я прати далеч от вратата на Ботев. Големият проблем тук за Пловдивския тим е силната, много по-силната игра на Штутгарт по фланговете спрямо това, което гледахме през първото полувреме, и най-вече присъствието на Мартин Харник отдясно срещу Веселин Минев, който преди малко буквално беше развинтен от Харник. Като добавим, че Минев има и жълт картон, това може да се превърне в голямо притеснение за Станимир Стоилов. Не са случайни смените на големите отбори. Видяхме потвърждение на това на почивката от Бруно Лабадия. Нидермайер към Артур Бука. Широко са се изнесли централните защитници. Бековете са на двата тъча, а топката беше пратена за Абделауе. Хубаво, че той не успя да се пребори за това да я крути в краката си. И тя отново е в половината на Штутгарт, макар и притежание на домакините. Сърдарта с Ч. Несполучлив пас на централния защитник на домакините и капитан на отбора Мариан Огнянов. Интересно хрумване на халфа на Ботев. Ромарио Кордзорг не успява обаче да стигне на време. И е изпуснал топката с целия обем извън терена. Има моменти, в които Мариан Огнянов наистина може да изненада всеки. Топката не бе особено лесна. Кога моли за да продължи по този начин по фланга за Ромарио. Подаване сега към Готоко Сакай. Сакай центрира с левия крак. Стаховяк неуверено тръгна напред. След крачка две пък тръгна да се връща. А Мохамед Абдалауе свърши своята работа. Притесни отбраната и спечели нов корнер за Штутгарт. Статичните положения наистина са много, много опасни пред вратата на Адам Стаховяк. Траоре с левия крак центрира към далечната града. Футболист в бяло играе с топката. След това удар в тялото на Галчев. Нов изстрел, който пък намира Мариан Огнянов и само тъч за Штутгарт. Добре се държи до тук отбора на Боте в отбрана. Естествено има какво и повече да се изисква, но след като не е получил гол в рамките на 55 минути, Станимир Стоилов може да бъде доволен. Рано или късно обаче канарите ще се усетят, че без да отбележат на Комтех Арена няма как да продължат напред и може би ще видим известно отваряне в игрови план, може би ще видим и появата на Домовчийски. Български отбор вече е отстранявал Штутгарт при резултат 1-1 в първия двубой, Деяне. 84-85 е сезона, когато Левски прави това срещу Штутгарт. Да, далеч във времето, но пък защо да не се плават и на историята в футболистите на Ботев. Въпреки че през второто полувреме Штутгарт е тоталният доминант на терена. И сега атакува в ляво Артур Бука. Вижда сам Абделауе и по-скоро Гентнер в наказателното поле. Изчистена е топката. Засилва се натиска на Штутгарт. А продължава да изглежда неспокоен Бруно Лабадия. Сигурно сте имало указания за повечко атаки още от началото на вторите 45 минути. Тодор Неделев сега отиграва към Сивър Спрокил. След това Иршак между трима е на път да загуби. След това обаче Спрокил игра много добре, много находчиво. Успя да измъкне топката. Това може да е нещо по-опасно. Тя стига в краката на Нисе. В ляво абсолютно само е Ромарио. Сега и нарушение срещу Галчев. Забави се Галчев, а можеше да смени фронта на нападението, където абсолютно сам очакваше. Ромарио, виждате в дъното как вдигаше ръка самотния там Ромарио Кордзор. И все пак Мартина, ако Галчев можеше за секунда между двама да се обърне и да хвърли пас на другия фланг, нямаше да се казва Борис Галчев, а Шави. Да продължим все пак да следим какво се случва между Штутгарт и Ботев, защото пловдивчани тук се опитват да успокоят малко темпото, да владеят топката, да изтласкат съперника си. Има нарушение тук срещу Ромарио Кордзорг, естествено. Усеща се леко притеснение от Штутгарт от това, което видяха през първото по време от Ботев. Може би германският тим очаквал по-лек реванш и доста по-настървени, по-твърди, по-агресивни са футболистите на Лабадия. Спрокил.
Дълъг пас на Спрокио към Неделев. Трудна топка за Тодор Неделев, който стигна до нея, опита се да изкара в тъч. Естествено това е по-добрия вариант за Ботев. А ето и мощната гидка, която е пътувала от България до Германия. Естествено много българи, живеещи в Германия, в Штутгарт, и околностите също са на стадиона, а от Току Сакай хвърля тъч и ще му се наложи да го прави отново. Хубаво действие на Иршак. След това Гранчаров. Зачестих опитите на Гранчаров и Спрокио да изнася топката с дълги пасове. Не съм сигурен, че това е кой знае колко добра идея. Да, всичко по-опасно през първата част дойде, когато топката беше по земята, с дълги подавания, редуване на атаки по двете крила, но сега се понареши и синхрона в действията на футболистите на Станимир Стоилов. Все пак време има достатъчно. До края на този двубой, 59-та минута на Комтех Арена в Грос Аспах. Все още без голове, 0-0 между Штутгарт и Ботев Пловдив. От 90-те минути в Бургас, от тези 59 вече в Германия. Отбора така не могат и да излъчат кой е по-добрия на този етап. Хубавото е, че Ботев наистина играе с самочувствие сега. Готоко Сакай опитва атака. Има Ноя Полнеца. Много добре влезе в комбинация с Абдела Уе. Сега подава опасно към Марти Харник, който е бил в положение на засада. Добре, че беше вдигнат страничния флага на страничния рефер, защото се видя, че когато Харник е в близост до наказателното поле, почти винаги това вещава опасност. А имаше няколко подобни акции на футболистите на Лабадия, които ни напомниха колко класен е немският тим. Когато топката е свалена, бързо се движи между халфове и фангови футболисти. Видяхте преди малко включването и на левия защитник Готоко Сакай. Хубаво, че все още определено Штутгарт изчиства игровия си облик и може би оттам идва тази крехко отворена възможност за Ботев. Прекрасна работа на Нисе, който успя да спечели топка за Ботев. Няма нарушение, Нисе може да търси Огнянов. Забави се, все пак подава неточно. О, това беше страхотен шанс. След това ужасно грубо влизане в краката на Ромарио и съм доста изненадан, че словашкият рефер не отсъди нарушение в полза на Ботев. Борис Галчев и Артур Бука нямат нищо против тук да разменят и още по-остри реплики. Дано ни пуснат повторение на ситуацията, защото Артур Бука може и да игра с топката, но буквално премаза краката е тук на Ромарио Кордзок. Оттам дойдоха недоволствата на Галчев. А Ботев отново пропусна златен шанс. Това беше отличен шанс, двама срещу един. Анисе трябваше да действа малко по-стабилно. Тук хубаво отне топката. Добре и Неделев. Отново видя Анисе, който не беше в засада, но в момента на паса бе изпуснат, а след това беше и затворен. Мадагаскарец абсолютно само чакаше футболист на Ботев Пловдив. Топката пред вратаря Свен Урайх. Сега главният съдия Ян Балашек привика Артур Бука и Борис Галчев набързо сложи край на спора. Следейки развитието на Анисе като футболист, като позиция, не съм особено изненадан от тези няколко грешни решения, които взе. Той имаше много офанзивна позиция пост при Димитър Димитров, когато заиграше в Черноморец, но след това бе превърнат в дефанзивен халф, като че ли просто върха на атаката не е за него. Траоре спечели топката в удобна позиция, от която да започнем пробива си. Центрира остро. Все пак атаката на Штутгарт продължава с остро центриране с левия крак. Какъв късмет за Ботев, че топката не бе засечена във вратата от Какао. Адам Стаховек нямаше да може да покаже никакъв рефлекс. Вижте центрирането с левия крак на Харник. Въртлитащия Какао. Сантиметри го разделиха от това да отбележи гол за Штутгарт. А нищо чудно Лабадия да трябва да прави втора смяна. Да, точно така. В игра ще се появи Рюдигер. Очевидно си състоянието на Георг Нидермайер не е добро. Рюдигер започна първия матч като партньор на средата с Ч. И ще завърши втория по същия начин. Сега големия въпрос е колко дълго ще изчака Станимир Стоилов с пускането в игра на Валери Домовчийски.
Ясно е, че ще се появи в игра централния нападател. Просто въпрос на време това. Отново не е убедителен на върха на атаката Анисе. А Валери Домовчински показа, че знае в подобни матчове как да се справя, да тушира напрежението и да поведе съотборниците си. След онзи страхотен гол, който отбеляза. Страхотен по-скоро заради пласирането, а виждаме ситуацията, при която с сигурност получи доста сериозна травма в коляното. Георг Нидермайер все пак се изнася без помощта на своите съотборници, което е добър знак за Бруно Лабадия. Лошият е, че ще трябва да пуска в игра резервен футболист. Ситуацията, в която се контузи Нидермайер, беше онзи момент преди малко, когато Нисе успя да отнеме топката от краката му и да подхване най-хубавата атака на Ботев, или поне най-хубава зародишна нападение на Ботев през второто по време. След това самия Нисе го пропасти, но отнемайки топката, влезе малко по-твърдо на Нидермайер, стигне се до контузия. Сигурен съм, че Нисе не е играл умишлено на грубо. По стечение на обстоятелствата извадиха от игра Нидермайер. Рюдигер на негово място, Антонио Рюдигер също е интересна фигура. На него след малко, но неопитното, че Бруно Лабадия вече извърши две от смените си. И ако Ботев извади малко късмет и разбира се достатъчно класа от тук нататък и успее да поведе в резултата, ще бъде доста тежко за Лабадия да ръководи остатъка от този двой само с една смяна и с напрежението, че може да бъде изхвърлен толкова рано в европейските турнири. Мариано Огнянов опитва бърз изведеш пас и е на път да намери Ромарио. Топката бе извън наказателното поле, за това с глава игра Свен Улрайх. А след това сигнал от рефера. Може би за опасна игра, нарушение в полза на Штутгарт. Хубав матч на Ботев, независимо от моментите през второто по време, в които отбора бе натикан своята половина. Продължава да дава всичко от себе си тима на Станимир Стоилов. А видяхте потвърждение на това, че Алисе игра опасно. И затова бе санкциониран с това нарушение. Даниел Шваб към Антонио Рюдигер. Рюдигер не е бил напълно готов да се появи в игра мигновено. Проблемите на Нидермайер бяха от няколко минути, така че е имал време все пак за да влезе във форма. Има да загрее. Има това време и Валери Домовчински, който всеки момент ще бъде пуснат от Занимир Стоилов. Почти сигурно е, че Анисе ще напусне игра, но пък да видим, може нещо да измисли по-различно. Стоилов да извади Огнянов, да върне Анисе малко по-назад, кой знае. Важното е, че Ботев, централен нападател, на върха, човек с навици и с кариера в Германия в крайна сметка, би трябвало да е само от полза в оставащите повече от 25 минути до края на мача реванш срещу Штутгарт. Шансовете са живи. Въпросът е Ботев да се възползва от ситуацията като тази с Анисе преди няколко минути. Артур Бука. По никакъв начин не променят начина си на игра канарчетата до момента. Вижте, чакат още десетина минути преди да се пристъпи към малко по-сериозен натиск. Сега обаче трябва да се защитават, защото това е опасно. В дясно Мартин Хардинг ще играе с топката и ще я центрира. Прави го, но на този път не по най-добрия начин. За щастие на българския отбор. До сега канарчетата имат 43 матча в евротурнирите. Забележете, само 4 победи като гост. 43 гостувания, естествено. Умислено изглежда ръководството на Штутгарт. Със сигурност рано отпадане от Лига Европа. Не влиза в сметките. Втората клуба. От този етап естествено напълно ли, че праща германския тим напред турнира. Хубаво беше преди малко да видим, че най-накрая нещо не се получи и в играта на Харник, който центрира разочароващо.
Другия позитивен знак е факта, че Ботев се справи с онзи натиск от началото на, първото, на второто полувреме. Както се справи в началото на мача. И така постепенно до края на първото полувреме. Ботев бе отбора, който създаде малко по-опасните положения. Дано не видим същото, като развои през втората част. Финален пас, търсещ левия фланг. Включил се там Сакай. Хубава работа на Йордан Христов. С присъствие там, с бърза реакция, не позволи на Сакай да играе с топката. Ето го момента за първа смяна и в Ботев. Без изненади, Анисе излиза от терена. На негово място Валери Домовчински. Няма да има разместване в тактическия замисъл на Станимир Стоилов. Валери Домовчински ще трябва усилено да помага и когато топката не е в Ботев, разбира се. Виждате как веднага започна добър с нарушение в полза на гостите. Фаулът бе извършен точно срещу току-що влезлия централен нападател. Успя да отбележи, появявайки се като резерва в първия матч и тогава да изравни резултата. Добавяйки след избита топка от вратаря Урайх. Ще успели сега да вкара още по-ценен гол и поне да помогне за отбелязването. Станимир Стоилов в близък план. Рюдигер. Лош пас на централния защитник и тъч за гостите. Да направи ли Ботев един от най-големите мачове в своята история като резултат естествено, защото в този момент се представя повече от успешно. Сърдар Тащия изчиства. Цяло поизгуби от бляска си този добой през второто полувреме. По-важното обаче българския отбор да стигне до гола. Сега с Валери Домовчински на върха на атаката. Шансовете би трябвало да са малко повече. Става въпрос за второто полувреме. Сърдар Тащия. В дясно. Там е Шваб. Отново капитана на Швабите. Просто увеличиха процента на владеене на топката. Германците през второто полувреме, а и чистите голови положения са в тяхна полза. Сега Галчев свърши чудесна работа и в една зона, в която беше напусната от Готоко Сакай, можеше да бъде проведена. Тази атака на Ботев Пловдив успяха да се справят германците. Камерата се задържа върху Валери Домовчински, познато име в Германия. Игра доста мачове с екипа и на Херте, и на Дуисбург. Преди това с екипа на Левски пък направи запомнящи се двобой срещу Шалке. Не е лоша възможност за Ботов. Това е Галчев. Сам в ляво е Ромарио. Той решава обаче да игра с едно докосване с Веско Минов. Отново холандеца продължава да владее. Не много добро отиграване от страна на Галчев. А тук има фал на Мартин Харник. Чудесно изигра ситуацията Весели Минев. Майстор е на подобни положения. Капитана на Ботев Пловдив. И това ще бъде много, много хубав шанс за Ботев. 20 минути преди края на редовните 90. В опасна близост до наказателното поле. Възможности за Бобан Грачаров, за Сивър Спрокил да се включат в при изпълнението на този пряк свободен удар. Да видим. 72-а минута. Най-вероятно Борис Галчев ще бъде изпълнителя. Точно така, с десния крак. Така вкара Штутгарт в Бургас. Ще го направи ли Ботев в Германия? Центрирането обаче беше право на главата на футболист на домакините. Сега Тодор Неделев. Добра идея на Неделев. Вече в наказателното поле. Възможност и гол! Ботев Пловдив повежда в 72-та минута. Но явно, че има дигнат флаг за засада на Боба Гранчаров. Трябва да видим повторение, защото в този момент резултатът трябваше да е 1-0, а сега Штутгарт напада и то доста опасно. Добре, че се справя там Иршак. Ах, това беше един страхотен шанс за Ботев Пловдив. Нека да видим обаче тази атака от тялото на Сивърт Спрокил. Топът излиза в тъч за Штутгарт.
Очаквам с нетърпение повторението, защото поне на пръв поглед ми се стори, че всичко бе в реда на нещата. Уникален шанс изпуснаха пловдивчани да поведат в резултата. Естествено, докато не видим повторение, няма какво да дискутираме тази ситуация. Пълна глупост сега е на Ромарио Кордзорк. Защо и чужденците оглупяват, започвайки да играят в България? Това е въпросът, който ме мъчи в момента. Да си изкараш картон по този елементарен начин, хвърляйки топката на земята, е безумно. Ето как хубаво развива атаката на Делев през Данчо Христов. След това успоредното центриране и засечената топка от Бобан Гранчаров. Мариан Огнянов бе близо там. От този план няма абсолютно никакъв шанс да разберем има ли засада или не. Надявам се, че колегите в Германия ще ни предоставят и много по-добро повторение от това. За сега обаче явно не намират такова, затова напълно трябва да се доверим на Ерик Вайс, асистент рефер от Словакия, който вдигна засадата. Важно е сега Ботев да продължи да играе спокойно, с хладни глави, без излишни емоции. Отново да се опита да атакува бързо и агресивно, а да не се подава на емоциите от това, че вкара гол във вратата на съперника, но той бе отменен. Без нарушение продължава нападението на Ботев. Ромарио, излишно задържане на топката. Тодор Неделев чака пас в центъра. Сега го получава. Много трудно се кае ще сбърка тази топка, макар да нямаше комуникация между него и вратари Урайх. Да се наложи стража да излиза, без изобщо да играе с топката. Неделев се опитва да играе разнообразно. Имаше някои силни моменти в матча, в други се загуби, но висока оценка за всички в жълто-черно. В рамките на 74-75 минута вече тече. Отново е търсен Неделев, загуби баланс още преди да получи топката и така не успя да отигра. Да отиграе. Сега Ирчак прави всичко необходимо да играе с топката и извършва нарушение. Струва ми се, че игра опасно. Но сигнал от словашкия рефер липсва. Ще гледаме пак на повторение и пак от доста грешна камера. Ето това е момента на паса. За мен по-скоро на Бобан Грачаров беше в засада. Отново правим тези заключения, само единствено с оговорката, че плана е меко казано неподходящ, за да се види с сигурност дали засада имало или не. Плюс това фактите са такива. Съдийското решение вече отдавна е взето и няма какво да се коментира поне до края на този двубой ситуацията още и още. Лошия план на 8000-ния Комтех Арена. Не помня, че понякога не трябва да бъдем особено взискателни към родния продукт тук у нас. Затваряме тази скоба и продължаваме да следим атаката на Штутгарт. Сега е към Траоре. Това е Гентнер. Много наляво е търсен Харник. Пак Гентнер. Добре се развива атаката. Гентнер може да стреля директно. Прави го. Наша радост доста неуспешно. Поколеба се като че ли в последния момент Гентнер дали да центрира или да стреля, направи второто, но не внесе нищо интересно пред вратата на Стаховяк. Ох, колко хубаво щеше да бъде флага на страничен рефер да не бе вдигнат преди няколко минути. Но все още има със сигурност повече от 15 минути, бройки и продължението, което ще даде съдията, които пловдивчани да опитат още и още да стигнат до попадение на гости на Штутгарт. Спрокил връща за Стаховяк. Там футболисти на Штутгарт спринтираха към него. Минев. Пуска топка за Ромарио. Има реферски сигнал. Нещо е видял по-рано в това нападение съдята от Словакия и като че ли топката ще бъде за българския тим, поне от поведението, което видях на футболистите в бяло. Бруно Лабадия има право да извърши само още една смяна. Топката наистина беше за Ботев и тя продължава да бъде владение на българите. Огнянов получи от Галчев, след това продължава към Христов. Христов прокара някакси топката до Неделев, след това тя отново е в десния защитник, който печели доста терен, но си я поведе твърде силно. От нея отново браво на Данчо Христов, който вече в наказателното поле центриране и топката отново избита преди Домовчински да засече вратата. Сердар Тащък като истински капитан се намеси в най-важния момент. А Йордан Христов играе много силно през второто по време, включванията му в предни позиции.
са чудесни. Ето как подцени Рюдигер ситуацията. Христов отне топката от крака му. Центрира и вижда къде беше Домовчийски. Точно зад тъща. Корнер за Ботев. Центрирана топка без проблеми този път за Свен Орайх. Пловдивчани отново с добър шанс да поведат в резултата. Още малко постоянство и, разбира се, сигурност защита са нещата, които могат да донесат крайния успех на Ботев. А ето, че и последната смяна ще бъде извършена от Бруно Лабадия, който няма търпение да види нещо хубаво от своя тим. От гол, който да го успокои до някаква степен. Фреди Бобич видяхте в този кадър. Най-неподходящия момент намери Сивас Прокил да се подхлъзне. Беше добре подсигурен набързо от Гранчаров. Тази прословута концентрация, за която говори Станимир Стоилов пред гол, отново липсва. Вече 79 минути, а шансове имаше и то на 1-2. Ведат и Бишевич ще се появи в игра. Мохамед Абделауе пък напуска. Бе от най-добрите мачове това за норвежкия национал. Ако имаше малко повече, знам ли, не концентрация, може би и самочувствие от страна на Йордан Христов, но истината е, че той отигра чудесно. Това положение, просто Сердар Тащил беше взел най-добрата позиция на опитният капитан на Штутгарт. Има време за още атаки, видя се, че с влизането на Домовчийски става още по-опасно, а сега не мина този пас на Мариан Огнянов. Ромари обаче успя да отнеме и да даде на Тодор Неделев. Има шанс да играе 1-1 Неделев. Срещу Четирима обаче му е трудно. Чудесно подсигуряване, прави впечатление, че когато той играе 1-1, веднага футболист на Штутгарт минава да подсигури своя съотборник. Добре се разучили силните страни на Ботев в състава на Штутгарт, а сега контратаката на швабите минава през Траоре, който получава подкрепата на японеца. Готоко Сакай в ляво, лъгов удар в полза на Штутгарт. Времето си тече. А Ботев така и не успява да отбележи гол. Тъч всъщност. В тъч е излязла тази топка. Какво направи Сакай? Не беше от най-добрите хвърляния това. Виждаме втора смяна в състава на Ботев. Може би това ще е жокерът на Станимир Стоилов. Станислав Костов влиза в игра на мястото на Мариан Огнянов. Отново не беше много убедителен с изявите си Огнянов и в първият двубой не впечатли. Стара се в интерес на истината, но и Огнянов, и Анисе не се представиха на нивото на останалите свои съотборници. Станислав Костов сега най-вероятно ще заиграе до Валери Домовчийски на върха на атаката. Да видим какво ще бъде идеята на Станимир Стоилов. Ново нападение на Штутгарт. Мартин Харник. От крака на Веселин Минев тъж за германците. Двубола навлезе в такъв период, че всеки един гол може да се окаже решаващ. Сега Йордан Христов с много-много добро отиграване. Изключително силен мач за Христов. Така беше и в първият двубой. Изобщо чудесно израстване на този играч. Имаше известни спадове в някои от двубоите. Визирам най-вече гостуването на Зрински Мостър. Но пък в останалите мачове на Ботев Пловдив се представя на чудесно ниво. Костов взе по-скоро позицията на Огнянов след влизането си в игра. Малко зад Домовчийски. Ще има ли психиката, за да покаже най-доброто от себе си в оставащите 10 минути до края на матча Станислав Костов? Ще разберем. Българският тим владее топката чрез Сивар Спрокел. Малко рисковано, Спрокел тръгна да изнася топката сам. Сериозна глупост от страна на холандския централен защитник Артур Бука. Опитаха се тук задължително нарушение да извършат пловдивчани. Въпреки това не успяха. Хубаво, че Бука и натливо играе сам и до този момент се затвори много между двама. Въпреки това не успяват да му отнемат топката на българите. Тук нарушение вече няма. Станислав Костов не успява да запази владение и губи елементарно. С тези трикове трудно ще стане на високо ниво. Сега Костов помага в центъра на Иршак и топката отнета Домовчийски. Опитва се с пета да продължи към Костов или Неделев. Можеше тук Домовчийски да отиграе топката из две до косвения. Не беше нужно при толкова малко време
Да опитва подаване, което не е сигурен, че ще направи. Рюдигер към тъща. Тук нататък е ясно, че Штутгарт вече няма чак толкова причини да бърза. Няма да им е спокойно на германците, ако резултатът е 0 на 0, затова те все пак ще търсят път към вратата на Стаховяк. Правят и го в момента. А това е удар от вратата. Няма кой да подаде топка на Стаховяк. Мислех си, че тези номера ги правят само у нас, но ето че и в Гросаспах може да видим нещо подобно. Последна смяна прави Станимир Стоилов. Това е на Луис Педро. Последния подчертано офанзивен играч на терена, с който той разполага в резерв, ще се появи. Луис Педро може да играе и на фланга, и на върха на нападението. Със сигурност няма да се бута там някъде измежду Домовчински и Станислав Костов, но ще се появи в игра за последните минути от матча. Има добра скоростна техника Луис Педро. Трябва да си играе ва-банк в тези минути. Не са много те до края на двобоя, а Ботев трябва да търси гол. Постигна го, за съжаление. Не беше зачетено попадението на Боба Гранчаров, на Йордан Христов отново пробва късмета си и отново там се намесва защитник в бяло. Тук беше задържан Тодор Неделев точно в момента, в който стартира за една топка на фланга. Така не можа да покаже добрия си демараж и не се получи толкова остро нападението на Ботев. Лошото в случаите, в които сега Ботев атакува, че го прави много масирано и при възможности за контрадействие на Штутгарт има много, много пространство. Тук могат да дойдат проблемите, а поне за сега жълто-черните успяват да се върнат сравнително бързо в защита. Все пак атаката на Штутгарт продължава. Стаховяк скача отново само за всеки случай, тъй като тази топка бе насочена с такъв фаз, че излизаше все по-далеч и по-далеч от вратата. Още веднъж комбинацията, която доведе до удар на Траоре. Може би това е момента, в който и Луис Педро ще се появи на терена. Точно така той заменя Ромарио Кортзорг. Може би най-чистото положение за Ботев беше на Ромарио. Той обаче не успя да го реализира в края на първото полувреме. И при добавката на цели вратата, въпреки това показа на няколко пъти, че е добър футболист. Но Луис Педро има по-голям шанс от него. Макар да имат много по-малко време от своя сънародник. Нарушение в полза на Штутгарт. Ершак и Галчев хвалиха много усилия днес. Играха на високо ниво и двамата. Няма да ползва българските футболисти да бавят изпълнението на подобни фалове. Домовчински странно защо направи точно това. А играта можеше отдавна да е подновена. Средата ще сипе топката напред към границата на наказателното поле, където и Бишевич играе с глава. След това Йордан Христов бързо се намесва. Струва ми се, че беше задържан Луис Педро. Точно така. Рюдигер не влезе много стабилно в мача. Трябва да бъде притесняван Антонио Рюдигер, чернокожият централен защитник. О, чудесен пас наляво и брутална грешка на Веселин Минев. Това са моментите, които могат да решат един двубой. Концентрация при това, спиране на топката, след това качествено центриране и всичко може да стане. Сега Минев не трябва да се самосъжалява, бързо да се връща в защита и той го прави. Можеше да опита да изпрати топката от движение в наказателното поле. Имаше 3-4 дори футболисти на Боте в близост. Но беше пропиляна поредната възможност за атака. Със сигурност Боте ще съжалява, ако не успее да продължи, защото имаше едно 6-7 чисти голови положения в двата двубоя. А срещу отбори като Штутгарт е ясно, че в малкото положение, които ще имаш, трябва да реализираш, а тези, които изброих, се струват абсолютно достатъчни за обелязване на гол. Все пак надеждата е жива. Борба между Неделев и Готоко Сакай. Този път японеца се справи с крилото на Ботев Пловдив. Много опитен отбор е този на Штутгарт. Вижте как забавиха темпото в последните минути, не бързат с атаките.
Добра работа на Галчев, отново дефанзивния полузащитник. Този път решава да извежда Луис Педро, който е много бърз. Сердар Тащи отново застава на неговия път. Много, много силен мач за Сердар Тащи. Изключително качествен футболист, не случайно и германски национал. Може да се каже, че сам държи отбраната на Штутгарт. Дали с Нидермайер, дали с Антонио Рюдигер до себе си, Сердар Тащи си е познатата класа. Сремир Стоилов от плана, който видяхте, не е загубил вярата и надеждата, че неговият тим може да стигне до попадение. Много по-притеснен, поне за мен, изгледаше Бруно Лабадия. Артур Бука затрудни Гентнер, все пак топката продължава да е владение на домакините. Харник надясно за Шваб и пак Гентнер. Гентнер между трима. Това може да бъде опасно, защото се получи дори двойното между Ибишевич и Гентнер. Хубаво е, че втория не успя да се спре пак топката. Просто сериозно разстояние избяга от центъра на терена до вратата на Ботев Гентнер. Сега ще трябва да се връща там бързо. По-малко от 2 минути, да не кажем минута и половина горе-долу до края на редовното време на този матч. Без попадение, но качествен футбол от Ботев и Штутгарт. На високо темпо. И някои от последните шансове за Ботев ще дойдат сега. Ето, че Станимир Стоилов най-накрая изпуска нервите си. Тук цялата скамейка на Ботев скочи, искайки нарушения за това остро влизане. При опита за двоен пас на фланга. Чудесно, чудесно изигра Сиверс против този момент от матча. Затвори Какао. След това Христов хвърля тъч напред. Все пак трябва да има и лек момент, в който с мисъл, с разум да се търси нападението от страна на футболистите на Ботев, колкото и малко време да остава. Тук ще се опитат германците да държат топката, просто да контролират притежанието и нищо повече, защото знаят, че изтичат последните секунди от матча реванш. Всеки матч ще разберем какво продължение ще даде съдията. Колко сили физически най-вече са останали на жълто-черните, това също е много важно. Уморени изглеждат някои от тях, някои от съперниците също. Ще има ли Ботев последния си шанс в този двубой? В този момент Штутгарт държи добре топката. Вижда се, че футболисти, които могат да задържат 3 минути ще бъде продължението на двубоя на стадион Комтех Арена. 3 минути надеждата за Ботев Поли съществува. Трябва обаче бързо да бъде овладяна топката, след като сега Свен Урайх ще изпрати силно напред. Станислав Костов. Той към Веселин Минев. Съвсем сам е Борис Галчев. Трябва да бъде потърсена напред Валери Доловчийски. Срещу него Сердар Тащи. Все пак Веско Минев се намесва добре. Има нарушение и това ще бъде шанс за Ботев. Абсолютно всички футболисти на Станимир Стоилов се отправят към наказателното поле на Свен Урайх. Дали пък тази 90-та минута няма да бъде щастливата за Ботев Пловдив. Жълт картон за Сердар Тащи. Това няма кой знае какво значение. От значение сега да бъде вкаран гол. Там е и Адам Стаховяк. Чувате може би и феновете на Ботев Пловдив. Усещат, че това е техният момент, отборът им да направи чудото. Първо обаче Тодор Неделев ще трябва да изпрати едно хубаво центриране. Да видим. 92-а минута, Неделев центрира. Има ли кой да скочи там? Футболист на Штутгарт го прави. След което Бобан Гранчаров се бори с Какао. Галчев успява да овладее. Спряне обаче от футболист на домакините. След това топката е взета от Пловдивчани. Има ли кой да играе с нея? Изчистена е тя веда. И Бишевич успява да се намеси. И една минута остава до края. Уважаеми зрители, ще има ли Ботев последния си шанс? Адам Стаховяк силно напред. Трябва да бъде овладяна там. Възможност за Ботев. Дали това не е шансът за Пловдивчани? И пропуск на Луис Педро. Какъв пропуск? Само отново този Свен Урайх се намесва. Е, не, това вече е в повече.
Не може да се пропуска подобен шанс. В 93-та минута остават 45 секунди до края на този двубой, а Ботев стигна до достатъчно положение пред вратата на Урай. Много центриране вратаря този път лови в близост до голината си. Няма за къде да бърза, разбира се. Сега ще даде възможност на всички футболисти да излезат от наказателното поле. А вижте как от Стаховяк топката стигна през центъра на защитата до Луис Педро. От въздуха се опита да пусне покрай вратаря. С левия си крак Свен Урайх изби в корнер. Е, това бе повече отколкото на всички стискащи палци за българския тим можеха да понесат. Достатъчно положение направи Ботев, за да стигне до нещо. А тук ще има картон най-вероятно за вратаря Стаховяк. Да, за това, че бързайки да поднови играта, се стигна до спречване между него и Какао. На коли му пука с жълтия картон на Стаховяк в момента. Изтече добавеното време на този двубой. И тук вече всичко зависи от Ян Валшек. Дали Словакът ще остави възможност за последно изсипана топка в наказателното поле на Штутгарт или ще се застрахова с бързо свирен край на матча. Това се случи и Ботев Пловдив приключи европейското си участие. Да, емоциите сега може би са минорни в сектора за гостуващите фенове в малкия немски град, който си игра този матч, но истината е, че Ботев отпадна от Европа без да загуби от Штутгарт. 1-1 в Бургас, 0-0 в Гросаспах. Истината е, че Ботев заслужава на само и единствено поздравления за това, което представи тази година в Европа. Отбора само дни преди да започне участието си в Европа разбра, че има право на това. Замести ЦСКА като отбор, който трябва да играе в Лига Европа. Реакцията бе светкавична. Футболистите на Станимир Стоилов се представиха на ниво. Спомнете си само как 10 години най-стария български футболен клуб беше ненужно измъчван от едно скандално управление. Сега може да е тъжно на някои хора в Пловдив, но техният любим тим се представи повече от достойно у нас. А на представянето в Европа кореспондира с най-смелите на очаквания. Ако имаше повече опит, малко повече класа и най-вече повече късмет, Ботев днес можеше да отстрани Штутгарт. Ако се вземат необходимите пулки и се гледат трезво на нещата обаче, европейският път на Ботев може да продължи след сезон, след два. Въпросът е да не се губи правилната посока и силната треньорска работа. За вас този двубой коментираха Мартин Томанов и Деян Веселинов. Остава естествено една лека тъга, защото и в 93-та минута Луис Педро можеше да донесе успеха на Ботев, но важното е, че българските отбори показаха израстване. Останете с програмата на TV7 и до нови срещи!